Мамо? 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 Не ме ли помниш? Аз съм твоя дъщеря. Напротив, мамо, това съм аз. Нямам дом. Мамо, имаш дом. Не помниш ли? Не помня нищо. Мамо, но ти си ми майка. Не, Как е възможно да не ме помниш? нямам дъщеря, нямам роднини. Живея тук, като затворник, не ме пускат. Мисля, че ми зануда. Мамо, Камейка. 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 Ще изчакам от тук. Имам план. Майната му. Тук никой няма да ме намери. Излезнах от тази лудница и повече няма да се върна вътре. Ще се скрия тук. Много вървях. Много се изплаках, докато разбих вратата и излезнах. И ми идва някаква луда. Къде се скрия сега? Да се скрия на подходящото място и подходящия ден. Кариочката ми. Добре, ти. Моля, бине. Долу. На къде? На пътя. Идвам. Да се скрия. На поморците. Излезна да не ме видят бързо. Къде си? Къде? Майка, дядо! От гората! Жив ли си? Ти! Жив ли си? Или мъртъв? Или си жив? Здравей! Къде? Насам, нагоре. О, майко! Бай. Ти си? Не мога, но хората Е, строи. Да. Хайде, давай. айде се разходим. Ти ме учи. Какво беше това? Да бъда себе. Някой ме обстрелва! Бъдете се да ми останете без някой отцо! Шума, много защо? Кое? Вам шум. Добре ли си? Оттам идва! Боли да в душата! Една тук що ме удари. Какво това? Това е някакво чудовище. Не, по-скоро просто падат шанти от дърветата. Да, от дърветата. Бягайте, кричите! Носа, веселки по Балкана. Ай, кой ме стели? Ай, кой ме стели? Някой те скалани! Моето бълта. Виждам. Нищо мудро. Какво е това? Чува се шум.
човекоподобно за създание. Това се шум! Орангутан! Нека да се разделим и да разберем какво е това. Аз тръгвам натам. Аз тръгвам насам. Аз тръгвам натам. Аз тръгвам насам. Аз съм там. Какво беше това? Какво беше това? Ето, има ли някой? Какво беше това? Ето! Кой е там? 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 Ето, има ли някой? Спирам гъба. И сега? И сега? Герома! Не я видях, това беше привидение. Помощ! Вики, седа! Вики! Ай, ма се взима. Вики! Вики! Умри, чоколад. Хора! Убих първия. Остават още двама. Това не може да е вярно! Не отивай на там! Какво стана? Какво стана? Защо? Трябва да видим какво това не е. Да се спрем на времето и да убил друг. Но какво може да е? Не знам. Никой не знае. Как да открием? Виж, имам идея. Разделяме се. Аз отивам към камъните, ти надолу. Добре. Ако не те види повече, да знаеш, че много държа на теб. Ти ще покрета в града. Вики, теб ли? Аз съм Мокнима. Аз съм горското чудовище. Това е моят хит. И държат ти так. Не отговор. Да те намеря. Да те си
добре. Само да сме. А сега да сме. Мокни малко, че не мога да се стигам. Мокни малко, че не мога да стигам, ма. Мокни ми не мога да говоря. О, аре, опа, аре, малица. Не може да го проблеми. Аре, отдувайте го бързо. Взимай чашата. Имайте сърце. Имайте нещо. Умрели, кучо. Умрява. Трябва да се прибера в тази. Не мога. Аз съм следваща. Не искам да умра. Китки. Какво беше това? Китки ме каза. Да се научи. Аду. Господи, какво беше това? Древни. Стига къщи, нямам древни. Не сме направили нищо. Ти си свикнал. Ще пуснеш. Нищо не сме направили. Защо? Какво искаш? Да правиш коша. Защо? Разтика ми покупка. Никакъв буклук не съм ти разсипала. Не ми Се потай. Не ми потай, това ще бутна. Разтика ми покупка. Знаеш ли какво? Не ме е страх от теб. Ти как не е хлайна. А ти си грозна. А ти боли ли още? Да. Там пъркаш. Да не ме дела са поли. Не те държа главата. Какво искаш? Ора, не ме бутай, що ще получиш. Същинска криза. Ще да бара за кирка и ще бутна. Печо, ти уби моята маса. Не ме гледайте как ме отрупа. Ама да ти боля. За каква маса става въпрос? Кенчква. Какво? Кенчква. Ти си луда! Кълмъйте, Марсони. Кълмъйте, Марсони. Не ме го прави. Асфалта ти е мек, бе. Какво искаш? Аре, убивай се. Изгаждай се пълна противогаз. Въздушна, събутна. Изгаждай се пълна. Не може да ти монишна. Победих. Победих.
радио, Ах, победи! Я пак съм откарвам. Пак съм затворена тук. Като вземах ще ги убия всички. Не може така да ме затваря тук. Не съм муда. Не съм муда.